Оскар. Речо. Това може да се струва. Го почти ставаш 8 левел, 9. Епа. Колко малко ми остава, май гад. Епа, ще отново се снима. Да се направим клип, ама не искам. Да. Гръдни си запа. Не, нямам. Имаш. Не, бе. Не е това. Заслужаваш си. Гледайте. Epic Chest! За 32? Ама пухачи ги, бе! Не мога, ти урок ли си? Ма струва си! Ама на мен колко малко ми остава. О май гад. Че припадна. Колко джама имаш? 31. Апгрейди си за. Нямаш толкова. Да, то знае. Може си покачи парите. Значи, Може ще си ми го кака. мекна рокет. Няма защо валка. На мене ми драме. Лаката си 9 лева. Аз съм още 8. Аз съм много малко. Само 4 левечета. Епа му. Моля ви, някой да пусне. Моля! Аз съм кур. Аз ще пусна нещо. Благодаря ти. Много ти благодаря, Влади. Благодарение на теб ще стана. И на валката. За кое? На 9 лева ще стана. Красна е пак. Пишката красна. Пълна пишка. Кое? Любо. О, Людка. Виж на колко съм от 9 лева. Този път наистина. Али си правиш клип. Яна, колко си? Гледай. 4 такива. Пишката с мляко. Защо не апгрейдиш нещо? Окей, я пускам. Имаш ли голд? О, да, 40. Канат от патки, бе! О, да, 94. Моля ви, някой да пусне, някой да пусне. Канат от патки! Аз са четвърти. Гледай, за да спатките ми. Благодаря ти, Влади. Ти си супер. Супер печага. Аз нямам... Си най-суперски. Аре, престань с този джайант, бе, колко джайанта имаш? Пусни рокетка. Владка, пусни рокетка, като валката. Не, аз ще пусна нещо друго, за да го донекнеш повече пъти. Това най-гадното. Сега ще ми пусне Уич. Ще готини Уич. Много яко спаки, много! И само се кевите с него! Много пребага! Ето, ще си го играем. Аре, играй, бе! Няма, че си играем вкъщи. Патак. Ге! Ге! Он няма да бие, он това значи. Аре, дай. Ето. Алекс е 9 лева.
Няма Ти шанс. си. Няма шанс. Прецаках Hulk Rider. Аз съм на 9 лево. Аз съм на 9 левел. Нищо! Нещо. Гле! Ако не го убия, то се пъти в бръзвата. О, по-малко каквото. 9 лева съм. После ще си събирам за Девети лева, Алекс! Ми, Заради 9 лева! Не колко ти остава до 9 лева? Много.